Определенето на държавния план прием за учебната 2016-2017 година в областта се основава на изпълнението на държавната политика на регионално ниво. Там чертана трите основни приоритети, свързани с приема: качествено средно образование, качествено професионално образование и фокус върху развитието му и въвеждане на главното обучение, както и устойчивост и съхраняване на мрежата от учебни заведения на територията на областта. Благодаря на всички институции, отговорни за държавния план прием. Осъществили поредица от срещи на мероприятия за ефективната подготовка по предложението за новата учебна година. Благодаря на местния бизнес за отговорното отношение и съгласието пилотно в област Враца да стартира главното обучение. Благодаря на усилията на регионалния инспекторат по образованието всичко това да се случи да е факт към днешна дата. Предлагам днешното заседание да протече по следния дневен ред. Точка 1. Представяне на предложението за държавен план прием в училищата в област Враца за учебната 2016-2017 година. Докладва началника на регионалния инспекторат по образованието Враца, госпожа Калина Евгенова. Втора точка. Обсъждане и гласуване на предложението и подписване на протокол за взетото решение на днешното заседание. И трета точка. Разход. Броят на училищата на професионални направления в област Враца
таблица, виждате, няма да изчитам всички. Обърнете само внимание, че най-много паралелки и брой училища, които осъществяват в направление хотелиерство, ресторантьорство и кетеринг, са с 25,5 общо паралелки, които са на територията на областта. Следвани от растениевъдство и животновъдство 14, след това от електроника, автоматика, комуникационна и компютърна техника и моторни превозни средства, кораби и въздухоплавателни средства. Това са направленията от списъка за професиите, които са утвърдени за цялата страна. Виждате вече и в другите направления. Обърнете внимание на компютърните науки. Това е новата специалност за системен програмист, която открихме за първи път миналата година в професионалната техническа гимназия в Враца. Или общо броят на професионалните паралелки в професионалните гимназии и средно общо образователните училища за настоящата учебна година са 121 и виждате училищата, 11-те професионални гимназии, които не сме дали данни за единствено за Роман, община Роман за училището в Кунино, съответно основното училище в Кравоте и съответно СОЛТата и професионална и помощните училища, специалните училища, които са на територията на областта. Професионалното образование обучение по степени на професионална квалификация или тези 121 паралелки, съответно броят на паралелките по степените от първа степен на професионална квалификация са 11. За ваша информация, тъй като предполагам, че не всички сте запознати, това са или за част от професии, или за първа степен на професионална първа степен, т.е. добиване, това са обикновено работно, примерно в кухня или съответно шивач и така нататък. По втора степен са 47 паралелки и по трета степен това са бившите техници, нали, са 63 паралелки на територията на областта. Освен професионалните гимназии и СОЛТа, които осъществяват професионално образование и обучение, в училищната мрежа имаме и общо образователни училища, които осъществяват прием в профилирани и непрофилирани паралелки. Общо на територията са 16, от които двете профилирани гимназии, езикова и математическа, и СОЛТата, които осъществяват такъв прием, 14 на брой. Общо, така че 16. Виждате, обърнете внимание, Криводол, Хайдин, Борован и Мисия нямат такива паралелки, не разкриват такива паралелки. Броят на профилираните и непрофилирани паралелки е 157. Ето това ни е един от проблемите. Видяхте съотношението, професионалните 121, а профилираните и непрофилирани 157. Затова така усилено работиме в посока увеличаване на броя на професионалните паралелки на територията на областта, но все пак тук съм изнесла данни, за да видите. Най-много са в природно-математическа гимназия 35, следвани от СОЛ Христо Ботев 19 и така нататък, езикова гимназия 18 и така нататък. Виждате броя на паралелките. Какви действия предприехме във връзка с държавния план прием за новата вече предстояща 2016-2017 учебна година? Работни срещи с кметовете на общините, с областна администрация, с представители на бизнес и работодателите. Затова тук е мястото да кажа много огромно благодаря на Търговска промишлена палата, на Индустриалната стопанска камера, на КРИБ и разбира се на областна администрация във връзка с предложенията за държавен план прием, които активно се включиха във всички дейности. Посетихме професионална гимназия в Панагюрище,
Това е единственото училище на територията на нашата страна, които работят по дуално обучение, български модел, съвместно с директорите на професионалната гимназия, с работодатели, представител от Министерството на образованието и науката, госпожа Емилия Вълчовска, която отговаря за професионалното образование и обучение, така доста ни подкрепя в тази дейност и може би ще се похвалим, че сме единствените в страната, независимо, че сме в Северозапад на България, но ще направим опит действително да реализираме дуално обучение. Работна среща с работодателите и директорите на професионалната гимназия от община Враца за представяне на наредбата за дуално обучение, които се сега залагаме единствено само в община Враца. Макар че вече направихме една работна среща с работодатели от община Криводол, които заявиха за следващата година, говорим за 2017-2018 година и там настояват за дуално обучение, имат вече готовност. Посещение на фирми от град Враца за обсъждане възможностите за дуално обучение съвместно с представители от КРИБ и Търговско-промишлена палата и с директорите на професионалните гимназии от община Враца и мога да ви уверя, че към днешна дата вече има сключени предварителни договори с всички тези фирми и предприятия с готовността за дуално обучение, стига да успеем да го реализираме, с което трябва много усилия да положим, разбира се, все още. Работни срещи с изпълнителния директор на ДБРАО и ръководството на професионалната гимназия по ядрена енергетика в Кондуи за провеждане на обучение от 2016-2017 година по специалности, които са необходими за фирмата. Там имаме и още идеи в процеса на разговори. И настоящото заседание, което в момента провеждаме на областната комисия по заедостта за съгласуване на държавния план за следващата година. И така сега ще се опитам да ви представя какво се случва, какво всъщност сме планирали. Броят на учениците, които завършват тази година 7-ми клас, е 1593. В момента те се обучават в 72 паралелки. Приемът, който предлагаме, виждате, няма да се спирам в детайли, виждате броят на учениците, които са по общини и съответно броят заявен паралелки заявени общо 27. Тези 27 паралелки са следните. В природно-математическа гимназия Враца, профил природо-математически 6. Тук искам да споделя, че миналото година бяха 7. Направихме опита съвместно да ги намалим на 5, но нещо не постигнахме съгласие, но все пак имаме някакъв успех, че изсвалихме на 6. Езикова гимназия Враца, профил чуждоезиков 4. В СОУ Христо Ботев Враца 3 паралелки, като една е в профил природо-математически с биологията и профил хуманитарен 2 паралелки. В СОУ Смадричко Враца профил технологичен и информационни технологии 1. В СОУ Васил Кънчов профил хуманитарен 1. Даваме акценти на професионалните гимназии. Професионалната техническа гимназия и бившото механо Враца, професия системен програмист, специално системно програмиране, това, което миналата година направихме и мисля, че резултатите са много добри. И дано родителите да осъзнаят, че действително подготовката на тези деца е изключително на високо ниво. Благодарение на преподавателите, които са изключително млади, амбициозни и действително професионалисти. Една паралелка предлагаме и професия техник по транспортна техника, специалност автомобилна мехатроника. В професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство, професия организатор на туристическа агентска дейност, специалност организация на туризма и свободното време. Надяваме се да се случат тези паралелки. Какво се случва в останалите общини? В Бяла Слатина предлагаме 2 паралелки, от които едната с 2 специалности. Професия техник по транспортна техника, специалност по транспортна техника и професия електротехник, специалност
електродомакинска техника, а втората паралелка – професия икономист, специалност икономика и менеджмент. В професионалната гимназия по облекло и Света Багряна, макар че тя се казва по облекло, но те в последно време развиват и в посока хранителна вкусова промишленост, професия ресторантьор, специалност кетеринг. В СОУ Васил Левски Бяла Слатина, профил технологичен информационни технологии и профил хуманитарен една паралелка, те всяка година правят тези две паралелки. В СОУ Христо Ботев Козлодуй, макар че броят на учениците е изключително много, около 100 ученици всяка година кандидатстват, обаче по-голяма част от тях напускат и отиват в или съседни области, или в родните места на родителите, предвид това, че в централата работят от много региони хора и обикновено децата им отиват или в София, в Бургас, Плевен и така нататък, но те винаги правят една такава паралелка. В Оряхово, обърнете внимание, професионална паралелка, професия, икономист и информатик, специалност, икономическа информатика, също всяка година е правен. СОУ Иван Вазов, профил технологичен, една паралелка и в Алеко Константинов, професионалната гимназия, също професия, ресторантьор, специалност, производство и обслужване в заведенията за хранене и развлечение. Тези паралелки, които са след 7 клас, за сведение на всички вас, те са с усилено изучаване на чуж, интензивно изучаване на чуж език. В паралелките, които са общо образователно профилирани, чуждият език се изучава почти цялата година, 18 часа седмично, докато в професионалните гимназии е 13 часа седмично, но пък те не повтарят, така както е известно сред обществеността, не повтарят 8-я клас. В 8-ми клас получават основно образование, докато останалите тя е като нулева година и те по-късно в 9-ти клас получават основно образование. Това беше един от проблемите на системата и надявам се сега с новия закон беше завършването на основно образование, както вече предполагам, знаете всички, ще бъде в 7-ми клас, но към настоящия момент приемате по старата процедура, тъй като законът влиза в сила от 1 август 2016 година. И така, ако искаме да направим равносметка какво се случва, заявен прием след 7 класа с интензивно изучаване на чуж език за учебната година, имаме с приемен изпит след завършен 7 клас, заявени професионални паралелки 8 общо, виждате в кои от общините, заявени общо образователни в 19 или общо за областта 27. 728 ученици са необходими, за да се случи това, при условие, че броят на учениците е 1593. Тук в таблицата сме поставили и още 6 паралелки, които са паралелки също с прием след 7-ми клас, но без интензивно изучаване. Това са за първа степен на професионална квалификация. В Бяла Слатина една паралелка, във Враца са две, като едната е в професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство, другата е в училището към затвора. В Криводол, т.е. община Криводол, това е в Краводар едната паралелка, която е с прием след 7-ми клас. И в Роман също към СОУ-то има една, която е с деца, които са с СОУ и другата е към Полшо. За прием за учебната 2016-2017 година след основно образование. Броят на учениците, които завършват на територията на областта през настоящата учебна година, основно образование е 957 ученици, които в момента се обучават в 55 паралелки. Това обаче не означава, че ще бъдат сформирани 55 паралелки, защото голяма част са паралелки, които са на минимален брой или под минималния брой в много от основните училища. Имаме училища и с по 10-11 деца.
така че нали, това да не ви прави впечатление. Ние сме съобразили и сме балансирали приема. И така тези 957 ученици, виждате разпределени как са по общините, ние предлагаме броят на паралелките да бъде 38, най-много разбира се във Враца. Ако направите умножение на 13 паралелки по 26, което е изискване, естествено, че няма да ви даде 313, трябва да са повече, но ние имаме предвид факта, че от съседните общини идват ученици, които се записват на територията на община Враца. И, например, ето в Криводол ние предлагаме само една паралелка, 61 са учениците, част от тях ще трябва да дойдат в Враца. Така че броят на паралелките сме съобразили с броя на учениците. Какво е нашето предложение? Обърнете внимание, в професионалната гимназия по транспорт Борован имаме предложение за две паралелки и две задочни. Сега не знам дали изявявате желание да изчета, но ние предварително бяхме изпратили паралелките. Дали има необходимост сега за да изчита? Да или не? Не. Не, добре. Само после ще обърна внимание на тези, които са новите и тези, които ще бъдат на главно обучение. В професионалната градна гимназия Двойон Вапцаров предлагаме 3 плюс 1, която да е за ученици със специални образователни потребности, т.е. за първа степен на професионална квалификация. Нали, това СПК, което е, всъщност става въпрос за първа степен на професионална квалификация и една задочна. В Бяла Слатина, другата професионална гимназия, една плюс една с първа степен на професионална квалификация. В Хаджи Тошен, за съжаление, миналата година, независимо, че бяхме дали възможност за осъществяване на две паралелки, по стечение на редни обстоятелства, с които сега няма да ви ангажирам, но не се реализира нито една от паралелките. Тази година имаме страхотната амбиция да се случи то не само една, а две паралелки, като една от тях предлагаме да бъде на главно обучение. Това са строителство и архитектура и вътрешни облицовки и настилки. Една паралелка с две специалности. Другата е за шивачество. Все пак при обсъждането с комисията, когато предварително се съставахме, знаем, че на територията на общината има вече доста шивашки фирми и имат необходимост от тези специалисти. Така че това са двете паралелки. Професионалната техническа гимназия, двое онкопцар в три паралелки и сега ще искам да ви изчета. Предвидили сме за главно обучение една паралелка, която да бъде от две специалности и това са машини и системи с ЦПУ и микропроцесорна техника. По-половина. Защо така се насочихме към по този начин да предвиждаме? Предвид все пак фирмите, които са на територията на областта, те не са с така доста възможности, за да могат да поемат учениците, които са главно обучени. Предвид, че паралелката като цяло е 26 ученици, но половинката е 13, винаги 13 ученици може да им се осигури главно обучение. Това беше логиката, когато обсъждахме държавния план прием. Следващата е професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство, която ви предлагаме също 3 паралелки, дневна форма и една паралелка за деца с специални образователни потребности, т.е. за първа степен на професионална квалификация, които са работни в кухня. Но паралелката, която ще бъде на главно обучение, е също от две специалности, а именно производство на хляб, хлебни и сладкарски изделия, производство на месо, местни продукти и риба. Събрани са също предварителни договори с фирмите, които работят в тези направления.
Продължавам нататък. Професионалната гимназия по ядра енергетика по Злодуй са три паралелки, като една от паралелките е точно с разговора, който ние проведахме с фирмата, която има необходимост от кадри. В професионалната гимназия по селско стопанство в Танси, едната паралелка в посока растениевъдство. Професионална гимназия Леко Константинов Мездра, една паралелка в посока хранител в курсова промишленост. Вие сте видяли точно за какво става въпрос. И в професионалната гимназия в Мизия две паралелки. В Криводол една паралелка и тук искам сега да обърна внимание, че миналата година това е следствие на проведени съвместни разговори с ръководството на училището, с общината, с работодателите. Ставаше въпрос, че те до по-миналата година правиха единствено само мебелно производство, но понеже има и много момичета, които не предявяват интерес към мебелното производство, затова ние от миналата година решихме и направихме паралелка от две специалности за момчетата мебелно, без да ги диференцираме момчета, момичета, без кой иска и в едното и в другото, но да дадем шанс за тях в посока готвачи. Това беше червенашка. Да, сервитьор Барман. Да, а тази година сервитьор Барман. Те действително са подготвили много добра база. Ние ходихме, защото когато се предлага нова професия, ние задължително правим експертна оценка, която е съобразена както с осигуряване на базата, така и с осигуряване на кадри, които са учители, които по тази специалност не могат да правят обучение. Също така и от фирмите, които биха дали възможност тези ученици, завършвайки съответната професия, да могат да намерят, да осигурим и практиките и съответно след това да направим работните места. В Соло Христо Ботев Оряхово две паралелки, които също са в професионално направление, но се запазват същите. Знаете, че там беше с Лазаро Винарството една от тях. И миналата година направихме пробив също и в писал Васил Левски роман. Една паралелка, която е за първа степен на професионална квалификация за деца с специални образователни потребности, предвид и помощното училище, което се намира там, и дома, който е, че има деца, които действително се нуждаят от такова нещо. Също така в Сол Васил Годричарски Хайредин, аз съжалявам, не бе помисля, че тя е една паралелка, извинявам се, тя е една паралелка, но с две специалности. Обучение в заведение за обществено хранене и производство на кулинарни изделия и напитки. Извинявам се, допусната е техническа грешка, но общо паралелките са 28 и за точните, надявам се, обърнахте внимание, имаме общо 7 паралелки. Новите специалности, аз така обърнах внимание, но сега другото, което искам да кажа, в Сол Криводол специалност по обслужване на заведения в общественото хранене, това за което преди малко казах, и тази година за първи път там имаше като бройка в Бяла Слатина като цяло общината, но тук сега искам да обърна внимание. Тази година, за първа година и в Сол Христо Ботев Габаре предлагаме вместо общо образователна паралелка, те правиха непрофилирана, специалност производство на кулинарни изделия и напитки. Бяхме на място миналата седмица, проверили сме, осигурили сме къде ще бъде и базата за това. Съответно една от учителките, която се преквалифицира в тази насока, така че смятаме, че това ще бъде полезно за децата, предвид, че все пак Габаре се намира на разстояние близо около 20 км отдалечено от Бяла Слатина. Децата повечето са от ромския етнос
и нямат, или пък от социално слаби семейства и не всички имат възможност да пътуват до Бяла Слатина, за да получат съответното образование. Оставайки в Габаре, все пак да получат някаква професия. Това беше така най-безполезно. Ангажирахме и кмета на самото населено място, кмета на общината също е ангажиран за случая. И надяваме се, че ще стане още повече, че има над 20 ученици. Също в тази паралелка проведахме разговор с директора, би могло да се включат и ученици, които са до 17 годишна възраст, т.е. лица до 17 годишна възраст, които не са продължили обучението си, но биха могли със специални разрешения да получат професия. В професионалната градна гимназия Бяла Слатина, специалност електродомакинска техника, това е нова също специалност. В професионалната техническа гимназия Враца, специалност машини системи с ЦЕТО, всъщност ние миналата година предлагахме, но тя не се реализира, така че я водим като нова и специалността на микропроцесорна техника, т.е. това, което ще бъде на главно обучение. И това, което съобщих за професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство Враца, специално за производство на хляб, т.е. и хлебни сладкарските изделия, и за производството на месо, също на главно обучение. Те повечето от 5-6 години не са правили такава паралелка, но имат хора, които могат да подготвят учениците. Освен на професионалното обучение след основно образование, в областта се предлага и обучение в профилирани и непрофилирани паралелки. И тук обърнете внимание, това са училищата, които осъществяват. Аз съм включила и другите солта, които изобщо не осъществяват. За тази година единствено 3 непрофилирани паралелки и 9 профилирани, като Сол Христо Ботев тази година се отказва от прием след основно образование. Те имат завършващи 2-8 класа с цел да се даде приоритет. Това ни беше другото постижение в цялата война, която водихме в тази посока, за да може да се подкрепят професионалните гимназии. Такъв жест направи и Сол Васил Левски Бяла Слатина. Те също се отказаха от прием след основно образование, за да се даде шанс на професионалните гимназии. Или ако искаме да направим равносметка от всичко това, което ви разказах към настоящия момент, за прием след основно образование, за предстоящата нова учебна 2016-2017 година, вечерна форма на учение не предлагаме. Не предлагаме по тази причина, защото ние правихме опит преди няколко години, до по-миналата година. Имаше, обаче записват се, но след това, когато отиваме на място, за да видим защото вечерната форма на учение е присъствена, ами тя присъства по 2-3. Нещо, което е недопустимо да се източват пари. Затова ние винаги сме закривали тези паралелки и те всъщност са учениците, които са мотивирани и желаят да продължат обучението си, сме ги прехвърлили на самостоятелна форма на обучение. Но пък за дочната, знаете, те имат право 2 пъти да се явят на сесия, плюс време, през което да им се дават консултации. В момента правим проверки дали действително присъстват в училище на тези консултации. За предстоящата учебна година сме дали възможност на 4 паралелки, като обърнете внимание, в Бяла Слатина съм записала 1+1, което означава, че едната е само за 2-годишен курс на обучение, т.е. само за степен, първа степен на професионална квалификация. Иначе за дневната форма на обучение, професионалните паралелки са 26, непрофилирани 3, профилирани 9 и общо заявените паралелки 38. Тоест при 957 ученици, 38 паралелки нормално биха могли да станат. Така че ние знаем, че голяма част от нашите деца предпочитат и в други области да се седне, нали, да пътуват, но ние сме длъжни да балансираме приема. Това е от мен. Благодаря ви. Очаквам вашите въпроси. Благодаря ви, госпожа Еденова. По точка 2 от дневния ред имате думата за разисквания.
може би да започна аз. Не случайно от началото на заседанието аз поделих с вас приоритетите на регионално ниво за развитие на системата на образование. Наистина Регионалния институт по образование в Враца съвместно с областна администрация Враца тази година се опита да балансира до такава степен на държавния план прием, че наистина всички учебни заведения на територията на областта да бъдат устойчиви, да се прекрати процеса на реструктуриране, оптимизация, да се осигури едно спокойствие на цялата система. И в този ред на мисли аз не мога да не споделя с вас, че беше направено предложение преди съгласуването с кметовете на общини, специално на територията на община Враца, СОУ Христо Ботев и Природно-математическа гимназия, които смятаме за мега училища, да намерят приема си с по още една паралелка. Те обаче бяха утвърдени и съгласувани, което за мен специално е сигнал за това, че все още не сме дорасли да изпълняваме регионалните си политики в пълнота, че някъде по пътечката някой намира начини, лобистки начини, да продължава да бъде мега училище и да излиза от системата и да не смята, че живее в нея и че съседните училища, съседните заведения трябва също да съществуват по някакъв нормален начин. Хубавото обаче, че все пак се постигна някакво намаляване, например в тези училища. И толкова за тях. Аз лично ще подготвя доклад до министъра на образованието за това, че продължаваме по този начин и че мотивите на училищата са интерес на родителите към тях. Да, обаче, отговорни са институциите, областна администрация Враца, регионален инспекторат по образованието Враца и всички общини, кметовете на общини. И аз не искам да замитаме тези проблеми. Казвам го най-отговорно пред Комисията по заедност. Дано с измененията, с новия закон, всъщност не с измененията, с новия закон, условията за физическа среда предпоставят така нещата, че наистина някои училища да се сетят, че не са надуваем балон, а трябва да осъществяват приема според това, което трябва да се осигури на учениците. И това може би ще балансира изцяло системата. Прекрасно е това, че се откриват нови професии, нови профили. Те са обсъдени няколко кратно през изминалата 2015 година и в началото на тази. Съвместно Регионалния инспекторат подготви няколко срещи, областна администрация също. И всичко това е мотивирано, осмислено с представителите на работодателите и смятам, че сме постигнали горе-долу предложение, което ще дава възможност на учениците в нашата област да се готвят за нуждите на бизнес. Това, за което отдавна си говорим. Разбира се, това търпи още повече и още по-интересни предложения в следващите учебници. Дай Боже наистина да синхронизираме условията за бизнес и условията за обучение и образование на територията на нашата област, такива каквито ги изисква живот. Това е от мен. Има ли изказване, предложение? Заповядайте, госпожо Филипова. Бих искала да приветствам крайния резултат, който видяхме тази година, защото той горе се различава от приема, който сме защитавали в предишни години. Усилията, които обединихме тази година, доведаха до излизането с пилотни дуални паралелки в три професионални гимназии. Това иска бизнеса. Като представител на бизнеса от Враца и от региона мога да потвърдя, че най-накрая тази година стигнахме до дълго очаквания от тях резултат.
Те са отворени, виждате колко много договори са подписани и още могат да бъдат подписани, така че наистина това е първата стъпка. За всяка следваща година можем да мислим за нови професионални насоченности, в зависимост от това какво нашите фирми търсят. Не съм очудена в кавички от това, че крайният резултат не е на минус едно от двете споменати училища, но се надявам, че те ще надживеят тази недоумение и че следващата година по същото време ние ще можем да дадем тези паралелки на професионалните гимназии и наистина да осигуряваме работна ръка на фирмите, защото те много страдат от това. Още веднъж за всичките усилия, които заедно положихме и доведаха до общия резултат. Благодаря, госпожа. Пак конкретно пред вас, какво предстои, какво сериозно ни предстои. А ние сте се договорили вече с фирмите, които ще предстоят това обучение и разбира се всички други, които след това могат да се включат. Те ще си подготвят презентации и ще направим график в основните училища и в средните общообразователни училища. График за провеждане на приятелски срещи съвместно с бизнеса, училищата, които предлагат прием, говоря само професионалните, защото акцента ще бъде в тази посока, те да си представят, да се представят пред учениците и пред родителите и след това да организират така наречените отворени врати за родители, които желаят и ученици да посетят самите фирми, за да видят при какви условия. Нали, биха осъществявали това главно обучение, защото това също така е много важно. Така че работни срещи е доста работа от страна и на училищата, на фирмите, на работодателите ни разстоят. Аз само искам да кажа на това, че мога да позволявам с преди покане на една среща, която е предстояща за събота. Сега ще ви изпратя поканите повод предаването при Врата, за да представите резултатите на по-голям кръг от работодателите, защото във Врата знаем, че ви са много на брой. Не ви далеч, като сме достигнали до резултат, не сме останали от всички. Други изказвани. Аз имам едно питане. Значи очите са, че се още по-банална тенденция в така наречените врата традиционно водещи училища, както е математическата, мото физика и така нататък, да доминират над останалите. Филипова и това, че пак би се помагал от работници, така на сигурно в общност. Не може всичките, деца казват, да се занимават с някаква дълбеност, някои тая държава, економиката и стопанството трябва да се извежда. Склонна съм, това, което казахте, че основно родителите са тие, които мотивират децата и избират гимназии, които се случи с било преподаване, с висока ръсна основаемост за гимназията висше образование, но все пак. И на 14 години децата имат някакви вътрешни потребности и виждания. Работили са децата 5, 6 и 7 клас, ви казва сега и 8, въпреки че от 2-16 вече на 1-7 клас, за да се мотивират по някакъв начин, да се ориентират към професии, които са достойни, от които нашата държава има нужда. Към регионалния инспекторат Враца, продължение на две години назад, има център за кариерно ориентиране. Сега в момента, тук от 10-15 дни, той спре своята дейност, но очакваме всеки момент да възобнови своята дейност. И те минават през всички училища по съответно графика, като там даже се работи с учениците още от началният етап, не само с учениците от 5-6 и нагоре възове. И също за сведение на всички вас има разработен по този проект много хубав портал, в който всеки един ученик, родител може да влезе, за да получи пълна информация за всички професии и
изобщо какво се изисква като умения, компетентности. Отделно за нашата област в този портал всичко е разписано, какво предлагат всички училища на територията за всяка една от областите, защото този портал той е национален, но ние подаваме актуални информации. Сега този прием, който в момента предлагаме, той също ще бъде качен на този портал. Така че всеки един родител, ние няма как да манипулираме родителите, те могат да получат пълна информация всяко едно от училищата и всяка една от предлаганите специалности, професии, какво им дава и къде биха могли след това да работят. Да се реализират това да, да. Така че вие също можете да влезете в този портал, като влезете първо на сайта на Министерството и там има икона, която дава възможност да се влезе. Всеки един без значение. Но то там акцент е все пак на хората се интересуват. Става въпрос, че той има информация, има информация за област Враца. Да, благодаря. Други изказвания и въпроси? Няма такива. Трябва да преминем към гласуване на решението за съгласуване на предложението на регионалния инспекторат, който е само да гласува.